И колко пъти кажеш? А не, това е всеки път. Всеки път? Всеки. Всеки път. Аз почвам едно, то съвсем с друго. Нали? Всеки път е. Да е един път, да е два пъти, да е три пъти, нали, да го разбереш. Ти казваш, айде. Айде! Обаче той е всеки път. Каквото си знае, това си правят, бе, въобще. И колко пъти кажеш? Колко? 3 пъти! 3 пъти! 3 пъти. Повече от 3 пъти! Може би 5 пъти. Може и да са 4, но аз съм го казала ясно. Аз, защото ме интересува, защото аз не съм човек така да подмина. Верно. Аз го казвам. После вече оправяйте се. Правете каквото знаете. Аз няма тук да... Защото по цели нощи да не спа, аз и като им го казвам, те не. Не. Те казват, да, добре, благодаря. И накрая, ами благодаря за какво бе? Ами те си правят каквото си искат, това е. Това е. И накрая, супер чести е. Ами това не е нормално. Това не искам повече. Супер какво? Чести. Чести какво е? Ами, клин. Супер, да, супер чисти са. Чисти, супер. Виждаш ли? А ние после да оправите се. И аз казвам, айде малко... Не, това е менталитет, това е така. Това е така. Не, гледай хората, гледай как са си почистили, гледай как чисти, така. Гледай как са го направили. Къде сме тука? Значи, гледай как са подстригали тук зеленичкото, всичко и... А не, просто не знам какво да кажа. То така ще. То няма да... Когато има вятър, те казва в телевизия, няма вятър. Ами ескизимо, има вятър. Ама ти въобще, ако ги слушаш по телевизията, какво казват? Те казват, няма вятър. Как ще няма вятър? Издуха ни тук, но умовете ни издуха. Не мога да се... И то да е само за вятъра, ми то слънце щяло да има, не знам какво е. Къде е слънцето, аз питам. И дръж, има много дръж. Дръж? Има най-вече дръж, да. Много голям дръж. Дръж. И ти казват, ще бъде слънце. Но... Къде е го слънцето? Къде? Изгнихме от дръж. Къде?